Екип на Treasure България успя след дълго проучване да направи максимално достоверна възстановка на кораба на цар Резус. Корабът на цар Резус е един от главните плавателни съдове от морската флотилия на Траките. От незабравимите редове в книгата Илиада от Омер, цар Резус е описан като божествен повелител на конете и водата. С неговият боен кораб той е стигнал до Троя да се бие на тяхна страна срещу гърците. Корабът му е управляван от екипаж, който бил от обучени войни, а не от роби. Тракийският цар Резус е син на бога на реките Стримон и на музата Ефтерпа. Според легендата, царят притежавал вълшебни коне, от които зависи съдбата на Троя по време на войната заради хубавата Елена. Скоро след пристигането му в града, Резус е убит във военния си стан от Диомед и Одисей, които похищават белите му коне. Може да видите как всеки един детал по него е изработен ръчно и е направен от дъб. Близо 6 месеца майсторът влагаше ежедневно любов и специално отношение към кораба на цар Резус. Размерите на възстановката е 1:20. Ако желаете да усетите тракийския бит и култура, посетете музеят на неолитното селище в село Неофит Рилски или офисът ни в София.